Nevyčúvam posilno. Silno! Baba Marta je tuka! Dečica, šťastliví li ste? Jakubovu je pozdravejte odnovu. Zdravej, babu Marta! Silno! О, здравейте, здравейте! Много се радвам, че всички сте тук и сте дошли специално за празника. Аз също съм дошла специално да ви поздравя, да ви пожелая да сте много здрави, много щастливи и много да се обичате. Нали така? За това е този празник, за да сме здрави. За какво се връзва мартеничката? За здраве. Да, точно така. Сега, който иска, може да заповяда да прави тук на масите мартенички на мама, на татко, на баба. Да направите най-красивите мартенички и после да ги връзвате.